Абе, колежка, цаките си на нещо накрило. Какво ми се разцех ти от глините таш като сако? Това е по-леко, явиш себе си първо. Абе, хора, това ми слушайте тук да дам Хора, моля ви, наживо сме. Добър ден и добре дошли в централната емисия на Хепи телевизия. Аз съм Димитър Пихливанов. Аз съм Доротея Кочева. И вие сте с Хепи ТВ. Нека направо да започнем към главната част. Министър-председателят на България Бойко Борисов е сключил граждански брак с Луна, която толкова много говореше за него в самия Big Brother, че искал да му пече баници и че искал да стане президент. Но мисля, че това е нещо умишлено само и само. Остави тая почива. И сега, драги зрители, нека преминем към интересната новина. И ето интересната новина. Майкъл Джексън се завърна. Той бе забелязан от един човек, който го е видял как се купува кисело мляко и козунак в хранителен магазин. Явно се подготвя за предстоящия празник Великден. Да, добре. Гасни. Какво се случи? В момента ни бяха изпратени кадри от град Телхово и разказва, че е имало терорист, който е стрелял по гражданите и разправя, че е имало убийства. Нека да видим сами кадрите. Леле, какви неща се случват в тая държава, направо не знам. Това не е всичко. Хората в град Сливен имат протест и претендират за повече градски тоалетни. Хората са като животни, нека се включим на живот с Саманта Чекорец. Тоалетни! В момента сме на живо в град Сливен. Има протести за градски тоалетни. Нека да видим! Тоалетни! Не искаме урината ни да се лее по тревата! Искаме тоалетни! Сега, чакайте, искам да ви попитам няколко въпроса. Какво искате? Защо протестирате за повече градски тоалетни? Защото ни омръзна да пикаем по храстите. А на вас, моя госпожице, същото! И това беше от нас, нека да преминаваме към спортните новини. Здравейте! Аз съм Габриел Христов, а вие сте зрителите на Хепи ТВ и по-точно новините за спорт. След състезанието, в което Кобрат Полев участваше, той се отказа напълно от състезанията, в които той трябваше да продължи, защото беше заед с изневяра на жена си. Жената, с която се е целунал той, твърди, че не е искала това. Тя е била измъчена. Но не, както виждате на кадрите, тя се усмихва през цялото време. Школата на Станка Злачева в Сливен беше заменена от школа на Гришо, съвсем за друг спорт. И така, давай Гришо, давай Гришо. И така, деца, спортувайте и се забавлявайте. А сега нека продължим с прогнозата за времето с Зузи Халважия. Вие сте с Зузи Халваджан и в момента сме с прогнозата за времето. Сега ще говорим за... Аре, отпусти се малко, ма! Тази седмица времето ще е много горещо като мен. На изток, на запад, не знам къде точно, но тук някъде ще бъде много ветровито и ще е вятър. Но не се притеснявайте, лятото чука на вратата и идва с много плажове, морета и дискотеки. И това беше от емисията на Хепи ТВ. Харесайте видеото ни. Абонирайте се на нашия канал и натиснете камбанката. Последвайте ни в социалните мрежи, Instagram и Facebook. И коментирайте клипчето, ако ви е харесало. Адио!